Здравейте хора, днес ще опитваме бомбони. Как? Кажи как. Пелес. Пелес. Ето. Ама аз не се виждам. Ще се виждаш вече. Всички надеват. Не ме иде. И сега ще се скъса. Ето едно на Станислав и едно на мене. Ето вижте как изглежда Да. мангалско. Ананас. То ти се бира. Ама. Заради от това снимаме. Нали бе? Аз съм турчен. Ай. Не са бели, бе. Фейк. Оф, ко стана, бе? Нищо. Ага. Супер. А колко ще ядеш, бе? Това едното падна. Кажи. Каза ти. Ето така, супер гум. Ай, хора сега го берем. С зъби трябва да. Глюския сироп. Ето вижте, белим. Ядай другото. Една пишка излезе. Да го берем. Да го беля. Ето. Докъде ти камерата? Ето вижте. Много е хубава. Ето вижте, аз не съм го беля обаче. Вай, да, той не е го обел. Ето. Ето го и ти, останата. Много тъпо изглежда. 3 лева, нали? Не е реклама, нали? Да. Няма реклами тук. Ние сме в България, не в Турция. Да направим реклами, нали? Да. И можете... Ей, така стана. Ама много хубава. Ама за... Айде, чао!